България! Окей. Шо ми трябваше да тръгва за морето. Нещо ми говори с пукано гърнето. Видях я само как с ръка ми метна на кучето на Павло, лампата му светна. Знам, защо притеснява се момчето. Тя беше момиче от фолклора, яко, дори Лили Иванова ши и вика както. Срамна болест имат даже птичките. Тя не се срамува към всичките. Много важно, че била в емоция. За 5 лева ти докарва лекарска емоция. Преди мене спирали се 20 коли. Казва ми бележка, не издаваш ли? Да съм брашка на услугата познали. Дай да я наричаме Роберто Кавали. Който не пее да не целува 5 години, да не целува. В този студ стая къса була, топли се на парното от кола на кола. Застава там, дето има кой да мине, защото детеродният орган ще настине. Стара ми била колата, претенция, на 100 метра има друга конкуренция. На задната седалка, бързоземия, чук ти повефа музикална академия. Панталона до коляното, свали го, не гледай толкова си уморено, като фиго. Давай, както те учил баща ти, какво да правиш първа брача нос с жена ти. Слагай кома, че света се върти, кой стана на колата, че така се поти. Чистачки трябва, пускам, защото вали. Поздрави от Димитър Рачков! Добре, колеги, мерси много. Добре вечер. Кавалич колко? Това е един разговор, който си говорят. Това е един разговор, който беше в София, на околовръстното шосе. Питаха за къде е Албена и там им обясняват. Значи, от тук фащаш наляво, после дясно караш до Търново, след това... Има ли българи тая вечер? Окей, а има ли българи, които обичат България? Защото това е рядкост. Да, повечето българи... Повечето румънци харесват България повече от българите. Ето, например, аз. Това е защото те България я виждат само в Албена.